В името на Отца и Сина и Светия Дух. Дайте им вие да ядат. Обичте в Господа, брати и сестри. Днешното Свето Евангелие ни отвежда на едно пусто място, където хиляди хора последвали Христа. Те не идват заради зрелище, нито от любопитство. Дошли са, защото в Него намират онова, което светът не може да им даде. Истината, надеждата и живота. Часовете минават, денят преваля, хората огладняват. Учениците виждат проблема и предлагат най-разумното по човешката логика. Отпусни народа, за да отидат по селата и да си купят храна. Но Христос отговаря с думи, които звучат изненадващо. Няма нужда да си отиват, дайте им вие да ядат. Учениците поглеждат към това, което имат, но те са само 5 хляба и 2 риби. Толкова малко, какво е това за толкова много народ? Колко често и ние мислим по същия начин. Казваме си, какво мога да направя аз? Имам малко време, малко сили, малко средства. Нищо няма да се промени. Но Божието действие започва именно там, където човекът му принесе онова малкото, което има. Христос не създава хляба от нищото пред очите на всички. Той взема това, което учениците му дават. Благославя го, преломява го и го връща обратно в техните ръце, за да го раздадат на народа. Чудото минава през човешките ръце. Така е и днес. Бог можеше да извършва всичко без нас, но Той желае да станем Негови съработници. Нашата усмивка към самотния човек, посещението при болен, прошката към онзи, който ни е наранил, парче хляб, дадено на нуждаещия се, добрата дума към отчаяния, всичко това може да стане начало на чудо, когато е благословено от Бога. Забележително е, че преди да разчупи хляба, Христос благодари. Той благодари на Отца, макар пред Него да стоят само 5 хляба и 2 рибки. А ние колко често правим точно обратното. Благодарим, когато имаме изобилие, а когато нещо ни липсва, бързаме да роптаем. Христос ни учи първо да благодарим, а после да очакваме Божията помощ. Нашето общество страда не толкова от недостиг на храна, колкото от недостиг на благодарност. Имаме повече вещи от предните поколения, но все по-малко удовлетворение. Общуваме непрестанно, но често оставаме самотни. Сърцето на човека не може да бъде наситено с вещи. То се насища
само с Божията любов. След чудото всички се нахранили и се наситили. И тогава ученици са събрали 12 коши с останалите къши. В Божието царство няма разточителство. Там има изобилие, но няма прахосване. Това също е важен урок за нас. Да ценим даровете, които Бог ни е дал. И да бъдем добри стопани на всичко, което сме получили от Него. Светите отци виждат в това чудо и образ на светата Евхаристия. Както Христос взема хляба, благославя го, преломява го и дава на народа, така и на всяка литургия Той ни храни с небесния хляб, своето пречисто тяло и своята честна кръв. Земният хляб поддържа живота на тялото, а Евхаристията дарява живот вечен. Затова, брати и сестри, нека и ние винаги носим на Христос своите 5 хляба и 2 рибки, т.е. своите малки усилия, своето време, своето милосърдие, своята молитва. В Божите ръце малкото става много, слабият става силен, а невъзможното става възможно. Нека се тръгнем днес с думите на Господа. Дайте им вие да ядат, защото Христос и днес храни света чрез онези, които са готови да му отдадат сърцето си. Амин.